видиме села, ела, села. Ела да видиме селите. Чакай малко, мама ходи първа, сели. Я виж мама кой е дошъл. Кой е дошъл? Микола, мама да играме с села, много се мое Саша. Хайде мама да играме с селите, сели, чакай мама. Микола, ела мама при села. Айде, ела, ела. Ела се. Но, he's looking for Саша. Микола, мама. Сели, чакай мама, виж го ми къде. Айде, ела, Микола, мама да играте с селите малко. Сетелко, кой мама ти се отюка, беби? Зеличка, кой защо мама скачка такава? Мико, къде мама ще ела? Ну, ела да играем на маме с тел. Може мама да играем с тел, това? Мико, Мико. Мико, чакай без тела, бе, мама. Чакай, не скачи, ох, ще изкратим. Ох, ела, скачи, ела, тачай. Сели. Мико, хайде, мама, ела. Ела, бе. Но, вижте, глоба. Ту, Таша. Ами. Даде една целувка и иска да си ходи при Ташка. Айде, мама, ела. Нали искаш и при Таша? Къде е Ташто, мама? Натико. Ох, тя държа камерата. Чакай да ми напред. Само му снимам дупито. Дупито само му снимам. Спри се малко. Стой. Стой, Мико. Ама, Мико, бе. Не сега, ще обърне па да души нещо. Ей. Покажи ти хубавата глава, бе. Ами, покажи ти хубавата глава, бе, мама. Къде искаш да ходи сега? Чак сега. Вчера ще чупи главата в рамката. Ай, добре, да. И тук съм си я чупила. Таша, е. Таша, какво ще направи водата, мамо ти? А, Таша, защо мамо така направи на водичката? Мишок, back to the hell. Back. It's safe.